Когато ви казвам, че човешката история бива променена, имам предвид точно това. Камбаните, които виждате зад мен, са само още един пример за това. Тези камбани са лекували хората. Хората в миналото не са имали нужда да ходят в болниците, а са се лекували благодарение на тези камбани. И поради тази причина, по време на световните войни, тези камбани са били разрушени. Над 170 хиляди камбани от цяла Европа биват разтопени и превърнати в амуниции. Камбани, които лекуват хората, биват превърнати в амуниции, които убиват хора. И преди да кажете, че си измислям, ето как в Азия все още се използва този древен метод за лечение чрез вибрация.